Беновска пита. Беновска отново ще пита. Кой на какво основание искано и може ли да управлява България? Политиката глупако. Възраждане на къде? Отговаря Деян Николов, столичен общински съвет, Възраждане. Беновска пита. 29 юни 2024 година. Два дни преди да бъде връчен от президента Радев мандат на ГЕРБ на Бойко Борисов или на негов представител, или в двойка Борисов с бъдещ министър-председател за съставяне на кабинет. С огромно удоволствие искам да разговарям днес с Деян Николов от политическа партия Възраждане, който напусна редиците на парламента, но продължава да следи всичко и да участва активно, и сега е в момента в ръководител на вашата група на Възраждане в Столичния общински съвет. Здравейте! Здравейте! На къде Възраждане? Надявам се нагоре. Нови избори, по-добри резултати и да почнем да си градим държавата от нулата, защото горе от там стигнахме. А вие нещо на тия избори, аз честно казвам, лично даже имах по-големи очаквания. Ние винаги се борим за по-добри резултати. В крайна сметка преповторихме общо взето това, което се случи преди около година. Може би има няколко фактора, те повечето са външни, естествено отчитаме и нашите си грешки. Аз не казвам, че сме перфектни. Сигурно има неща, които не правим както трябва, защото той не е толкова лесно. Няма упректо, казвай, видам анализ. Да. Като анализ, мисля, че избирателната активност се изигра много сериозна роля, предвид, че при толкова ниска избирателна активност се бием с твърдите ядра, а пък знаете, ДПС, ГЕРБ имат много сериозни твърди ядра. Съответно, как да го кажа, свободния вод на нормалните свободни хора, които търсят кого да подкрепят, остава изключително малко. Реално колко българи има, които гласуват свободно в България в момента? Може би милион, може би и под милион. Като махнем 5-600 хиляди на ГЕРБ. Кой значи свободно? Ами, ДПС са общо взето мафия, там се гласува под строй. ГЕРБ имат своите... В този смисъл. ГЕРБ имат своите начини да принудат хората да гласуват за тях. Ще загубиш работата. Да, това казвам, че хората, които свободно изразяват политическата си воля, може би са около милион, което е прекалено малко. Ние всъщност взимаме една трета от този. Вие имате голяма гордост. Трима евродепутати от раз. Да, резултатът е добър. Колко години са парламентите? Мисля, че от 21-а вече около 3 години ще станат. За 3 години успяхте... Вие до сега нямахте евродепутати. Нямахме евродепутати. Реално това са ни първите така по-сериозни европейски избори. И 2019 сме участвали, но тогава беше много в зародиш. А то нямаше избор, чакай и аз. Да. Да. Така че не просто трима депутати, даже напротив, ние стартираме с много силна политика в Европейския парламент. Не пътни се да се осъществи това, което тук свикахте в София преди колко месеца беше... Да, преди няколко месеца направихме. Няколко месеца на новите лидери, новите европейски лидери, нали, така се казва. Да, на път сме тази конференция, Софийската декларация, с която от няколко държави, партии много подобни като идеология и мислене на Възраждане, всъщност съгласихме, че ще работим заедно, за да променяме... Общо взето Европа, или да реформираме тази мръсна дума. На път сме да се случи, да. Което, между другото, само сега в кампанията ни обясняваха и бяха много учудени всички журналисти. Кои сме ние, че сме тръгнали да правим примерно група в Европейския парламент, а пък в крайна сметка изглежда, че ще се случи с Алтернатива за Германия и с още няколко държави. Знаете, там има изискване, 23 депутати, 7 държави. Суверенистите, доколкото да. За момента още не е официално, но в момента тече процеса, така че е много-много вероятно да се случи. Така че Европа тръгва в друга посока. Давате си сметка, господин Николов, че тази група, дай Боже, да се състави и вашите евродепутати, първите 6 месеца ще ги изкарат в Европарламента под председателството на Виктор Орбан, един така от вашите
потенциални съмишленици на Възраждане, който не се страхува да проявява различията си в Европа. Това изобщо не е толкова лошо. Даже аз го оценявам положително, защото точно в този период на свикване, на напасване в първите месеци, реално, както и вие казахте, председателството на Европейския съюз ще бъде от една държава, която си позволява да изразява собствено мнение. Колко странно звучи, в свободния демократичен свят западен, някоя държава си позволява да изразява свободно мнение. Така че да, интересни времена предстоят. Ще видим какво ще се случи. Надявам се в крайна сметка Унгария да подходи малко по-твърдо и да даде отпор на някои от мераците, които така подочуваме, защото ако говорим за войната в Украина, изключително притеснително е всичко, което се случва. Имаме нужда от председателстване с здрава ръка, което да даде надежди, че за, няма Европа да влезе в конфликта. За Украина и за разнобоя между президента и служебния министър-председател, но преди това искам да, колеги, да ми пуснете отказ от коментара от 15 юни, 21 номер, Костадинов за Урсулът. Това ми е любимо. Предполагам, че сте го гледали, предполагам, че сте коментирали тая тема. Готови ли сте? 7 юни, 24. Моя подарък към вас. Неделя бяха в България, в Пловдив, Урсула фон дер Лайен, председателката на Европейската комисия, която се кандидатира за втори мандат. И Манфред Вебер, който е председател няколко мандата на Европейската народна партия. Тук съм ви направила една кратка извадка от техните думи за Възраждане. Те не говориха за никой друг, освен за Възраждане. Не знам дали обърнахте внимание. Естествено, че обърнахте внимание. Колеги, пуснете го. Манфред Вебер, вие българите добре познавате заплахата. Русия ви диша във врата от другата страна на Черно море. Крайно десните, алтернатива за Германия и Възраждане, може да си мислят, че като са марионетки на Путин, той ще ги защитава. Събудете се. За да спрем Путин, трябва да му покажем, че сме силни, а не слаби. Урсула фон дер Лайен до днес тези ценности отново са застрашени от екстремисти и демагози. Независимо дали става дума за екстремисти от крайната левица или от крайната десница. Независимо дали става дума за алтернатива за Германия в Германия, за национално обединение във Франция, за конфедерация в Полша или за Възраждане тук в България. Имената може да са различни, но целта им е една и съща. Те искат да погасят ценностите ни и да разрушат нашата Европа. Но ние от ТНП никога няма да позволим това да се случи, защото съединението прави силата. Българският национален герой Христо Ботев е казал: «Тос, който падне в бой за свобода, той не умира». Свободата, независимостта и суверенитетът винаги са били мечта и купнеш на хората. И днес това важи с пълна сила за народа на Украина. Защо, господин Костадинов? Кое защо? Попричате вие на ЕНП... На тестите идеи, на какъв аргумент да сложа в защита на тези пламенни думи срещу Възраждане и вашите евентуални партньори в Европейския парламент? Защото Възраждане е явление, госпожо Беновска. Възраждане е явление, което вече надхвърля границите на България. Ние пишем историята вече не само на нашата държава, но и на нашия континент. Защото това, което ние в момента подготвяме, е създаването на нова парламентарна група в Европейския парламент, което не се е случило от 10 години насам. И в момента в Европейския парламент има, ако не се лъжа, 5-6 групи само. Представете си какво означава една, при това нито една от тези групи до сега не е правена от класическа източноевропейска държава. И сега си представете една политическа сила от най-бедната и най-корумпираната държава в Европейския съюз, с най-безправното положение в Европейския съюз. Изведнъж тя излиза и казва: ние ще направим група и от тук насетне ще се съобразявате с нас. В Политико, между другото, което е официоза на Европейската комисия, да кажем грубо брюкселския държавен вестник, излезе една статия, която е много интересна. Там пише буквално, че има огромна опасност да се създаде група, която ще има ефекта на внасене на мегафон
в средата на Европейския парламент. Вие представите ли си, изведнъж в тихата, кротка, заспала бюргерска среда ще се появят едни хора, които, о, ужас, не просто ще говорят, но ще говорят на висок глас това, което никой до сега не си е позволявал да каже. Добре, какво сте замисли? Истината влиза в Европейския парламент. Истината, чрез Възраждане и нашите съюзници, ще стане вече уважаван партньор там. Защото това, което ние направихме в България, където направихме една тиха електорална революция, която и продължава в момента, разбира се, и тя ще продължава, докато не спечелим изборите най-накрая, не бъдем първа политическа сила и не започнем да управляваме, но това ще се случи и вече се случва в Европа. Заради това е страх Урсула и всички тези нейни ръкомахания. Между другото, аз не знам какво им става на немците, когато се класират на някое водещо място, веднага започват да ръкомахат. Ама ръкомахат точно като нейн предшественик преди 80 години, само дето няма мустачки. Плюс това ние не сме много сигурни. Ние не сме много сигурни, като говорим за Урсула, говорим в женски род. Аз не съм много сигурен дали е жена. Защото все пак това е. Това е Западна Европа. Там, нали, много добре знаем, че вече не е много ясно кой какъв е. Е, тук видяхме вече какво стана се случи в Евровизия, където спечели нещо, което и то не знае какво е. Казва, че е то. Защото един ден може да бъде мъж, другия ден да бъде жена. Ей, на Нидерландия висят, така че, видяхте. Така че. Това нещо, Урсула или Урсула, не знам какво точно е, защото няма как, нали, то не ми е казало, не е притеснено толкова от това, което, нали, казва и с ръкомаханията си декламира тук в България. То е притеснено от факта, че се създава за първи път реална алтернатива в Европейския парламент. Отидохте много навътре, но да видим какво става. Вие излезете, сега ми го носят с Фейсбук публикация. Урсулът... Да. Членувано в мъжкия род с пълен член. Именно за това говорим. Си е такъв Манфред и го и той не и то не пада по-долу. Ами именно. И в неговия случай няма как да сме сигурни дали е той, тя или то. Така, той, тя или то. Урсулът на 18 мисля юли ще трябва да е го гласуват в Европейския парламент, дали да остане председател на Европейската комисия. Дали до тогава тая група ще се създава суверенитетите? Да, мисля, че... Суверенистите, да, би трябвало да се създава. Между другото, аз тук не съм съвсем сигурен с едно от твърденията, че няма мустачки, не съм сигурен дали е вярно. Ей, сега! Вижте, това, което успяхме да направим, е да научим Урсула да говори на български. Първо, yes. Заради нас. Мисля, че това е много сериозно признание. Отделно, когато такъв човек идентифицира нас като един от основните врагове на сегашното положение... Какво пречи и вас да ви попитам? Какво пречи Възраждане на Европейския съюз? Най-вероятно това, че ще създадем група в Европейския парламент, това, че ще говорим, това, че ще... се ровим в нещата, които те правят. Вие, нали си спомните по време на пандемията колко много неща останаха скрити, ни договори. Представете си, знаеки как Възраждане подхожда... Аз даже ни спряха канала, да. Заради това, че ние излязохме и питахме колко пари е взела Урсулът, мъжа и този брат ли, какъв... сериозни корупционни... От вакцина AstraZeneca ли беше? Да, за милиарди. Корупционни практики. И вие много добре знаете как ние подхождаме в българския парламент и не се съмнявайте, че в европейския ще бъде нещо по-различно. Така че когато се случват такива неща, естествено, че ще е притеснително за тях. Извинявайте, да ви попитам и още нещо, което ме озадачава много. Този цитат... Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Кой е този? Цинично е Урсула да... Как е възможно? Да, не знам дали знае, че цитира българските възрожденци. Нямам представа. Въобще не знам кой го е... Някой го е написал, да, и са решили, че ще удрят по патриотичната струна на българите и ще имат огромен успех Урсула, като се опита там да се докосне. Те много слабо разбират българската народопсихология, според мен. Боли ги, да не казвам какво. Когато идваш в Пловдив, мисля, че е на античния театър. Да, когато идваш в Пловдив на античния театър, най-вероятно са направили все пак пиар екипът с някакво проучване, някакъв опит. Да, но очевидно изключително повърхностно.
Вижте, в крайна сметка това, което трябва да се случва в момента, е да стартира един процес на промяна в Европейския съюз. Това е на по-дълбоко ниво. Въпросът е колко бързо ще се движи този процес. Така, и като говорим за промяната в Европейския съюз, да се върнем към срещата на върха на 9 мисля, юли в Вашингтон, на която трябваше да присъстват президента Радев и служебния министър-председател Главчев. Възникна доста така гореща полемика и президентът отказа да се появи. Вие видяхте ли снощи в 5 часа и колко, 24 часа след като той отказа, Радев, не, 2 часа беше примерно, те пуснаха Министерския съвет една позиция, много искам да ви я пусна, ще изтраете, за да чуя вашето мнение и на Възраждане, и очаквам реакция от вас. Защото това не е позицията на България, на българския народ. То не е нищо. Не, ще видите, много нещо е. Добре. Има много скрити лимонки вътре. Не знам дали сте го прочели внимателно. Да. Пуснете го, колеги. 28 юни 24-та. Хора, съгласни ли сте с това, което се появи 24 часа след като президентът Радев отказа да е говорител на тази позиция? Или искате думата? Референдум. Позицията за срещата на върха на НАТО във Вашингтон, която Министерският съвет одобри, отразява в пълна степен националния интерес на България и препотвърждава последователната подкрепа за Украина, както на национално, така и на съюзническо ниво. Тя е изцяло съобразена с решенията на Народното събрание. Българската позиция се разработва в детайли в продължение на близо година от постоянната делегация на България в НАТО, Министерството на отбраната и Министерството на външните работи. Документът е класифициран, както се постъпва винаги, когато става дума за позиции на Република България. По въпроси на външната политика и по актуални международни въпроси, нерегламентирания достъп, до които би се отразил неблагоприятно на интересите на държавата. Една от причините е, че документът реферира към редица други вътрешни за Алианса процеси и съюзнически материали, включително такива с най-висок гриф на секретност. Независимо, че не подлежи на публикуване, документът за срещата на върха във Вашингтон не съдържа никакви позиции, които да са различни от досега заявените от България. България остава изцяло ангажирана със силния и единен отговор на НАТО, Европейския съюз и международната демократична общност на бруталната руска военна агресия срещу Украина. Страната ни твърдо подкрепи Украина в нейната справедлива кауза да отстоява правото си на свобода и независимост и самостоятелно да избира собствените си гаранции за сигурност. Мирен изход от войната не може да бъде за сметка на териториалната цялост на Украина. Русия следва да спазва международното право. Агресията на Русия срещу Украина е конфликт между тези две държави и НАТО не следва да бъде пряк участник в тази война. България е за препотвърждаването на подкрепата на НАТО за Киев с военно-технически средства, с обучение на личен състав извън територията на Украина. Страната ни подкрепя плановете, които са разработени по настояване на страните по източния фланг и присъствието на войски на НАТО на източния фланг. Това засилва отбранителните способности на Алианса и допълнително гарантира колективната отбрана. До момента не е обсъждано и не се предвижда никакво обсъждане на изпращане на български войски в Украина. България има готовност да продължи да оказва военно-техническа помощ на Украина. До сега страната ни осигурила общо 6 пакета военно-техническа помощ, която не е безвъзмездна и се компенсира по 3 линии. Европейския инструмент за мир, международното финансово подпомагане или чрез други съюзни държави. В контекста на отбелязването на 20-та годишнина от членството на България в НАТО и 75-та годишнина от създаването на Алианса, страната ни остава верен и надежден партньор за общата политика за сигурност на Северно-Атлантическия пакт. Аз призовавам за референдум. Ние също призоваваме за референдум. Между другото, това е една от петте ни точки, които ние сме поставили. Може така, да ги напомните. На първо място
искаме референдум за запазване на българския лев. Те, между другото, и петте са стратегически за държавата. На второ място референдум за напускане на НАТО. Предоговаряне на условията на България за членство в Европейския съюз. Премахване на санкциите срещу Русия и компенсации на българския бизнес, който е пострадал заради ограниченията. И гаранции за никакво участие на България във войната в Украина, както и за спиране на изпращане на военно-техническата помощ, т.е. абсолютен неутралитет. Вижте, това са стратегически въпроси и те много ясно показват в българската политическа система, там в крайна сметка знаете, че американското посолство е шапката на почти всичките политически проекти. Идентифицирали сме тези пет теми като такива, които изсветляват кои са контролирани от американското посолство, кои са контролирана опозиция и са проекти или свързани и зависими от американското посолство, защото по тези теми най-евроатлантическите партии изобщо не искат да коментират нищо. Тези, които са контролирана опозиция, може да допуснат по една, две, три от тях да се говори нещо, но в съвкупност и петте теми да бъдат коментирани, това би показало, че дадената политическа организация всъщност е независима. И ние точно и това целим. Да седнем както на първо място, че са стратегически и важни, и на второ място, те са изсветляващи. Така. А може ли, колеги, да ми пуснете Костадинов, да пуснете Костадинов от президента? Това е много кратичко, за да продължим тези пет точки, да ги свържем с това, което каза той. 25 юни 2024 година. Възможно е да има правителство в този кабинет и ние ясно заявихме формулата в този парламент. Това се извинявайте, ние ясно заявихме формулата, която всъщност избирателите са продиктували. 125 мандата са тези, които са различни от ГЕРБ-ДПС. Затова ние ясно и категорично го заявихме, че желаем в случай на неизпълнение на първия и втория мандат, третия мандат, като сме готови да разговаряме с всички останали политически сили, които са в парламента без ГЕРБ-ДПС, за съставянето на широк кабинет с консенсусна фигура за министър-председател на чело. Да, как ще стане тази работа? Тие пет точки искате вие да бъдете носителя на мандата? Това е предложение за истинска промяна. Ние не, вижте, не таим илюзии, че нещо такова може да се случи, защото, както казах, американското посолство е шапката на редица проекти политически в България, съответно тези пет точки, които ние поставяме, реално ги поставя в ситуация, в която те не могат да, да приемат това предложение, но това изсветлява, че всъщност на тях най-големият им проблем не е ГЕРБ и ДПС. Всъщност най-големия им проблем е да бъдат послушни и да се следва американския план за България. И ако в последните 5, 10, 15, 20, 30 години това не е било толкова, да кажем, опасно, търпяли сме какви ли нещи ти и въобще взето упадъка на държавата, в момента стигаме до ситуация, в която рискът е България да бъде въвлечена във война, защото това, което беше изчетено и в позицията, тя е много вяла. Но едно от нещата... Подла, бих казала. Подла, съгласен съм с това определение. Тя крие много истини. Въобще взето отдолу може да, те могат да заявят всякаква позиция. Да. И едно от нещата, които се казват, е засилване на военното присъствие по границите на Източния фронт, което много добре знаете е последната стъпка преди война. Да струпаш войските си на границата с другата враждуваща страна. И те това казват. И тук е въпросът, България не само ще изпрати ли войски в Украина, защото те ще кажат, не, няма такова нещо. А България ще участва ли в контингент на НАТО, който ще изпрати войски на границата с Украина, с готовност да се включат във войната при някакви обстоятелства? Това също е интересен въпрос. Тук следва да бъде разсекретена позицията на България по отношение на срещата на върха на НАТО, защото ние всички българските граждани имаме право да знаем нашата държава, каква е позицията, още повече, че имаме нелегитимно правителство или най-малкото служебно. Да кажем, че е служебно, което не е редно да изразява такова правителство позицията на България. Не случайно казва, че опозицията отразява всички решения на народните събрания. Да, това е така ветрилото. Да, ако стигнем само до оказване на военно-техническа помощ, и то в решенията са записани точно каква военно-техническа помощ и така нататък. Ама вие видяхте ли, колеги, я ми пуснете от днешния коментар 6, номер 6.
Видяхте ли НАТО какви проблеми има с войските? Ние, нали, разчитаме, че това е отбранителен съюз, който ще ни и брани. Я да видим. 26 юни 2024 година. А как ще охраняваме с НАТО българските граници? Европейските страни от НАТО имат проблеми с набирането на нови войски и могат да се сблъскат с трудности при мобилизирането им в случай на конфликт с Русия. Това съобщава Financial Times. Европейските страни от НАТО официално имат 1 900 000 военнослужащи. Европейците ще се затруднят да привлекат повече от 300 000 допълнителни войници, според новите отбранителни планове от 2023 година. Те ще изискват и месеци подготовка. Проблеми с недостига на кадри в армията изпитват по-специално Германия, Великобритания, Франция и Италия, отбелязва вестникът. Числеността на въоръжените сили на Германия е 180 000 души. Не и достигат поне още 20 000 за изпълнение на задълженията в рамките на НАТО. Обединеното кралство не е изпълнило годишните си цели за набиране на военни през последното десетилетие, а миналата година сухопътните сили на страната са намалели с 4 000 души. Числеността на френските въоръжени сили е намалява с над 16 000 души от 2014 година насам, а италианската армия е намалява с над 39 000 души, уточнява Financial Times. Ето, чувате. Нормално. Как се казва? Ерозия. Нормално, да, защото... Даже като чуваме числата, не се бях замислила, докато го писах, но... Тук се говори за 15, 20, 30, 50 хиляди души. Ние колко армия имаме? В момента ли? Сигурно 10, 20 хиляди души. Аз останали, я не. Не. Нормално, кой е нормален човек? Нали говорим за 21 век, за Европа, европейски ценности? Кой е нормален човек иска да ходи на война? Останаха и то само наемници, може би, и това за някакви много малки и бройки. И те са плячка, че бих казала. Те не отиват за идеята, те отиват за плячката. Както и доколкото съм запознат, те като отидат на война, те не са пълноценна армия, общо взето могат да поудържат фронта известно време или нещо такова, защото те не отиват да умрат. Да, те да, отиват да си изпълнат мисията. И едно е да отидеш на мисия в Ирак или Афганистан, да охраняваш някоя база или да извършваш някакви мисии такива спокойни, друго е да отидеш да се изправиш срещу истинска армия. Нормално е да няма кой да се бие и не трябва да има кой да се бие. От тук нататък пътя би следвало да бъде нормални мирни преговори. Имате ли идея, Възраждане, ще искате ли в Народното събрание в сряда или когато да се, ако ще да на секретно заседание, на какво ще да е? Като е класифицирана тази информация, вие много добре помните и като народен представител, че да дадат в деловодство да там, да четете вие, поне вие. Да, предполагам, че това ще се случи. Но ще дигнем ли на крака отново искането за този референдум? Да, трябва да се случи още повече, защото в момента НАТО всъщност не е гаранция за сигурността. НАТО по-скоро е риск да бъдем въвлечени във войната. Да. Нали? Няма какво да се лъжим. Да. Така че в момента темата, и вижте, ние тук не настояваме България да излезе от НАТО, или ние искаме референдум. Да. Хората да кажат. Да. Никой не може да бъде толкова самонадеен, че да взима такива стратегически решения, без да се допита до народа. Аз, бих казала следното като избирател. Да, вярно, възникват оперативни, ако мога да ги нарека, ситуации. Войната не беше планирана. Русия и Украина. Но така политиците леко се измъкват, Възраждане прави изключение от темата Украина. Ние там при съдружна организация такова, нали... Под шлейфа на ние сме членове на НАТО и НАТО отбранителен съюз, може да си правим каквото си искаме. Аз не съм гласувала за това, те да си правят каквото си искат. Да бяха казали, ние ще участваме в войната, ще мобилизираме и мъже, и жени, като трябва, ще изнасяме оръжие, каквото конкретно. Няма как да казват такива неща в предизборни кампании. Това беше на още на предните избори. Да. Си го спестиха и след това пуснаха военната помощ за Украина, защото резултатите им съответно ще бъдат много по-ниски. Защото в крайна сметка това е лъжа спрямо избирателите.
Вижте, аз все още се връщам много назад в началото на въпросната война и задавам въпроса какво търси НАТО и какви интереси има НАТО, България, Щатите или Европа в Украйна? Защо ни интересува? Защо не интересува Украйна и ситуацията в Украйна? Войни се водят последните 50-60 години по цял свят. Да, Афганистан, Ирак, Йемен, Либия. Какво отговор? Отговорът е, че американците имат проблем геополитически с някакво изравняване на силите по отношение на Русия, Китай, БРИКС или каквото искате. Но дори това е по-достойно. Ако американците бяха казали, има заплаха за нашия режим и просто Украйна е територията, тя е повода за тази битка, дори това е по, как да кажа, по-достойно и по-искрено спрямо западните общества да знаят те за какво се борят и в какво влизат. Не да го маскират като ние се борим срещу агресора и справедливата кауза на Украйна и така нататък, след всичко, което направиха в Украйна последните 8 години. Така, ще поговорим малко и за Тръмп и за Байден, но преди това само една скоба да ви отворя. Видяхте ли, че Марк Рюте щял да става, как се нарича на НАТО, генерален секретар, да. На НАТО? Това е абсолютно без значение, те са пионки. Знаете ли какво ми хрумна на смях? Като дойде Зеленски тук в една тайнствена атмосфера, нали, кога ще дойде, кога ще кацне, кога няма да кацне и така. Като ни вкараха в Министерския съвет, дето не ни дадоха микрофоните, се наложи аз да се провиквам, като да не казвам какво. Спомням си, да. Да. И да питам кога вие, президент Зеленски, ще направите ли филм, като победите Путин в войната? Не му беше този въпрос хич на сърце, но аз искам да дойда Рюте, който е пианист, и да го попитам дали е запознат как е написана Ленинградската симфония. Вие знаете ли? Не, не знам. Значи това е преди да се срине така наречения тогава Ленинград, сега Санкт-Петербург. Вече последни издихания. Мъже убити, гладни, такова, всичко ужас. И има една мисъл. Политиката променя живота бързо, но за кратко. Изкуството променя живота бавно, но за дълго. Руснаците два пъти играят на тази струна, поне се сеща, може би и повече, с броненосци Потьомки на другия случай. Но, не знам на кой му идва, забравял съм вече идеята. И Пьотър Илич Чайковски сяда и за една нощ написва, деца вика, тая симфония, която е майко мила, ако я намерите малко да я пуснем звуково, Ленинградската симфония. И за една нощ един огромен симфоничен оркестър и я разучава и я изсвирва. Това дига целия народ на крака. Значи аз ще запея леко. Там в просвети тук си страйхове, цигулки, ударни, клавири. Това мобилизира целия народ. Те ще предложа на Рюта да дойде тук да я изсвирим на четири ръце. Да. Си донесе една малко. Да мобилизираме НАТО ли? Да, мобилизираме НАТО. Ами аз се надявам да не се налага да мобилизираме НАТО. В крайна сметка трябва да се размине тая война. Шегата на страна, да. Трябва да се размине. Аз мисля, че по това, което съм наблюдавал в геополитически план, мисля, че руснаците имат желание за преговори в една или друга посока. В Украйна, доколкото съм запознат, са почти приели, че войната отива на загуба. Въпросът е щатите да се включат в преговорите и да... Ето върви Ленинградската симфония отдолу, на към ние не я чуваме. Байден и Тръмп, поговорихме преди малко за Орбан.
Няма Байден вашия вече. Потенциален съмишленик, няма Байден. Няма Байден вече. Не знам дали сте гледали. Да. Между другото, аз не мисля, че аз очаквах да е много по-зле първия дебат за Байден. Предвид... И това много зле беше. То беше много зле, ама може би защото такива аз... Такива глупости знам, не така бях чувал. Но аз следя от, може би, от началото на мандата му следя изявленията и състоянието и аз очаквах да е много по-зле. Очевидно беше на медикаменти и го бяха посъбрали. Но това, което ми направи впечатление и защо разбрах, че вече няма Байден... веднага по CNN първите коментари бяха: демократите са в шок, в момента избиратели, официално избрани лица, политици и спонсори мислят какво да правят и са в паника. Когато чуеш такъв коментар по CNN и общо взето имаше 30 минути разруха по отношение на Байден и как трябва да бъде сменен като кандидат, знаеш, че Байден приключва и те ще се опитат да сменят кандидат си, което обаче... И как ще се натарят? Ами трябва Байден да се откаже. В момента се опитват да го убедят той да се откаже, но той е толкова болен, че нали си представяте, че след 4 месеца той не може да отиде на втори дебат. Той ще бъде още по-съкрушителен. Проучванията са изключително... Колегите ми си врадва етап. Не, това са редовни това случаи. Е истинско. Да, това е истинско и не само това. Да заваля думи, да си губим мисълта, се случва постоянно. В Америка след снощния за вчера дебата, основният въпрос е кой кара кораба последните 4 години. Това Байден е очевидно не може да качи стълбите, така моли да кара кораба. Да, очевидно не е Байден. Да. Кой управлява най-голямата и мощна държава? Ами, тогава много неща, ако Тръмп стане президент, ще се променят. Да. Този европеец от немски происход, колкото да се е по-американчил, не е загубил здравия европейски и немски разум, ми се струва на мен. Ами, приемен. Независимо кой спал с порно актриса или не спава, или щял да спи, или дали плащаваме. Да, и въпреки това одобрението за Тръмп в щатите в момента е изключително повече високо. Повече свикат мъжкарче. Но вижте, той Тръмп, ако управлява, той няма да спре да се бори за американските интереси, но той го прави по малко по-нормален начин. Все пак по негово време нямаше войни. Да. Може да разчитаме, че ще приключи войната в Украина и ще насочи усилията на щатите по отношение на това да си запазят позициите спрямо Русия и Китай, просто ще води тази битка по друг, по-нормален начин, не толкова ескалиращ и опасен. На това се надявам. Така, предполагам, че вие възраждане ще вземете мерки и сближаването с Орбан да се случи, с Тръмп. Ние вече имаме контакти, включително и с републиканската партия. Честно казано, от любопитство бих казал, че и Путин вижте, не е за пренебрегване. Никой не е за пренебрегване от гледна точка на това, че България трябва да търси партньори, трябва да излезе от състоянието, в което се намира в момента, именно корумпиран елит на върха на държавата, който много лесно се контролира, той трябва да бъде премахнат, да имаме нормален, истински елит, макар че не харесвам тази дума, политически елит, който да може да отстоява българските интереси, може да разговаря и да води адекватни преговори, да постига политически успехи, като партньорства, като договорки с страни, както на Запад, така и на Изток. Това последно, трябва да се буря в чаша вода. Вие се намесихте за еврозоната. Знам, че вие не мога да ви кажа честно, да си губим ли времето? За конвергентния доклад ли? Да. Ние ги ритаме по кокълчета, с което постигаме успехи. Малко играем и под масата. Направихме всичко възможно, за да уведомим Европейската комисия, Европейска централна банка. Ние имате преди Възраждане. Ние като Възраждане, да. Общо взето знаем кои копчета да натиснем, така че те да се попритеснат малко и съответно дават назад, защото имаше много голям натиск. Съвсем Василев е ходил на колене да им се моли да влезем в еврозоната, за да си изпълнят обещанията. Да. Да, без оглед на последиците и... Да. Били са готови да манипулират тук данни, Националния статистически институт са ги притискали и какви ли не е неща и ние просто следейки процесите и знаеки какво се случва, контрираме тези опити, за да може да отложим възможност
възможно най-много влизането на България в еврозоната. За момент се увенчаваме с успех. Естествено, инфлацията е просто поводът, но реално малко по-надълбоко се случват и други процеси. Така, и последна една, как да кажа, тема общинска, която доста напече тук градусите. Даже с нощи си позволих да говоря и с министъра на вътрешните работи и Калин Стоянов. Просто си позволих да го поздравя, че в крайна сметка това е твърдата ръка. Но знаете, че излезе решение на Върховния административен съд, влязо в сила решение, което с извинение юридически е малко неиздържано. Върнете оно и което... Не спрете... Кво беше? Искам да го видя, ние го имаме май. Колеги, решението на Върховния административен съд, не го виждам тук в списъка. То казва, че няма генерален план за транспорта в София и нищо не може да се прави. Не е имало даже от 17-та година. Реално няма от 17-та година. Всичко, което е направено, е незаконно, така че новите промени по патриарха са незаконни, старото състояние на патриарха е незаконно и нищо не може да се направи. В момента сме в ситуация в ситуацията, в която сме, и никой нищо не може да направи, докато не се приеме генерален план за организацията на движението в София. Добре, абсурдна ситуация. Какво в крайна сметка? Абсурдна ситуация. Вижте, ако аз бях кмет, въпреки решението на съда, в крайна сметка ние сме в някакъв параграф 22. Нищо не може да бъде направено. Колегите ще го пуснат решението. Дайте, благодаря, че го намерихте. 20 юни 2024 година. А Върховният административен съд каза окончателно. Столична община да прекрати новата организация на движение по булевард Витоша, булевард Патриарх Евтимий и улица Професор Фритьоф Насен. Да го прекрати, защото няма генерален план за организация на движението, което значи, че не могат да се правят такива промени. Обаче сега и да върнат старото положение също нямат право, защото старото положение е незаконно и общо взето всичко след 2017 година е незаконно. Матери, не съм лига, но вчера ми се наложи, спрях там по Витушка. На велоалеята. Не, боже. Не спрях на... Назад. Назад нямаше да спря, аз обичам назад. Аз съм цар на задното паркиране и според мен така по-симетрично се паркира, когато защото ти гледаш по гледалата. Не спрях така напред. Напред и вляво през насрещното. Първо пресекох. 50% от колите, аз съм ги броил, спират така, защото всеки нормален шофьор. Няма как и да го дора от НДК към патриарха. Да, трябва да блокираш цялото движение. Няма назад в моята лента място и аз направо бух се пресекох от кога, влязох на срещната и паркирах. Но едно на ръка първо тук нарушение. Айде, аз съм опитен шофьор, добре го направих, нали, премерено. Малко задръстих отзад, отпред. То проблема е с излизането после, защото ще излезеш на срещната. Излизам, аз исках да изляза, да се върна обратно към НДК. Но аз разбирате ли какво става? Обаче потъгъл не може да се направи маневрата, блокира излизам, се цялото движение. Щях да ги блокирам всичките. Така че, освен че влязох, излизайки от това съм се в насрещното, освен че си трябваше да обиколя половин София, аз тръгнах направо, обиколих по патриарха, по не знам какво си, стигнах до НДК. Ще ме извинява някой, ама... Не са шофьори. Това е проблема. Хората, които работят върху тези промени, които са идеолозите на тези промени, аз постоянно водя спорове и в лични разговори с тях. Иначе аз си мислих, че ръвата е така просто, но не се бях замислил. Вчера го... Изпитала сте го, да. Аз също го изпитвам, редовно минавам оттам и задръстванията, и стесняванията, да. И това паркиране, нали? Там никога не е имало такива задръствания. Да. Никога. Никога не е имало такива задръствания. Според тях изглежда добре, красиво и така нататък. Никога не е имало такива задръствания. Няма да го водим на изложба. В момента има три велоалеи. Аз не съм противник на велоалеите, обаче когато са част от цялостен проект и са изградени в мрежата така, че да са проектирани поначало, а не на вече готов булевард, който е изключително натоварен в централна част,
просто да отцепиш едни части от него и да ги направиш вели. Друг въпрос аз им зададах, на който аз не разбирам, не ми дадоха адекватен отговор, защо цялото движение, всички участници в движението по Патриарха се движат само в едната посока, автомобили, автобуси, движението е еднопосочно, велоалеите са двупосочни. Има велоале от едната страна, има велоале от другата страна, има велоале на тротуара горе. Има... И на тротуара? Ами това е старата велоалея. Старата велоалея горе, защото те не могат да я махнат, защото съда казал нищо няма да правите сега. Нямате право да пипате. В момента сме в състояние с три велоалеи на Патриарха, който е еднопосочен, освен за велосипедистите. А на този Патриарх да ни каже ли както е еднопосочен и се движат точно две коли могат две ленти, да... Две ленти се движат в момента, да. Миналата събота ли какво беше... Минавам оттам, в очакване да няма много коли, ама напротив. Спрели две допета с едно джипче и с едно мерцедесче, така по посока на движението вляво, и край задръстили едната лента, и остава една лента. И ние трябва да се точим. Гледам аз и всички шофьори мълчат. И аз спрях, когато отворих вратата, погледнах и им казах, хайде, разкъвайте ги тия коли от тук. Ти коя си? Викам, ще разбереш много бързо коя съм. Махайте колите от тука. И представя ли си какво се случи? Ония се втрещиха и тръгнаха да си махат колите, а шофьорите зад мен се развикаха. Какво се заяжда с момчетата? А? Така е, да. Създава ами, предпоставки. Дали си струва да се грижите тогава вие като общински съветник за комфорта на тия, дето Не, трябва са готови да търпат джипчето и мерцедесчето на двете до пето. Крайна сметка, трябва да се борим и да се грижим. Аз получих и други сигнали. Аз не съм боя, но те се нахвърлят и те върху мен. Да. В момента има и друг проблем. Всички коли, които трябва да спрат, за да направят някакво зареждане по Витушка, да, и магазините, да, около Витушка, обадиха ми се и казаха, няма къде да спрем. Така че да не наглобат. Казаха, ако трябва ще си плащаме лицензии, нека да отредат едно място, къде да паркираме. Нямаме проблем да си плащаме. Просто имаме затруднения за бизнеса. Наистина няма къде. А някои от тях трябва да пренесат някакви, едните ми казаха, някакви хазартни неща, които са опасни, не могат да ги носят по 200 метра. Има много недомислици. Аз не съм против това да правим промени по организацията на движението, обаче да ги правим умно и не напук. Основният проблем е, знаете ли какво ми казват от въпросните идеолози на тази организация? Целта е да успокоим трафика. Да успокоим трафика е термин, който те използват. Аз ще ви кажа какво значи. Да създадем задръстване, за да направим живота на шофьорите тежък, да ги свалим от колите и да ги качим на градския транспорт. Как ще ме свалиш от колите? Ние с вас като брех моби колката по Мексиката. Нали това говорихме? Едно дете, второ дете. Живееш на луната. Има хора, на които им се налага да ползват автомобили. Излизаш сутрин и обикалиш цяла София да си разтовариш децата на детска градина, да, на училище или не знам какво. Да, има и хора, които не могат с велосипед да се предвижват. Или има атмосферни... Или живееш извън града. Да. Имаш... Не, какъв велосипед? Аз съм велосипедист, аз и мотороджия, и скутерича даже имаха на маничко. Вече не смея да карам такова нещо из града. Изобщо не ми минава през зум. Не каска, не на коленки, не какво да си сложа, разбирате ли? Аз нямам против да направим инфраструктура за велосипедистите. За съжаление, велолейки са моя идея, признавам си, да. Еми всеки си има своите видях грехове. Видях я в Виена и извадих душата на Йорданка Фандекова. Няма лошо да има велоалейна, наистина да не са във направени... Не в Виена, по-скоро в Унгария ми хареса, в Унгария, но там са по 4 ленти. Да, ми, аз съм бил и в Нидерландия, и в Амстердам, и в Виена. В Нидерландия специално там има цели булеварди, които са велобулеварди. Да. Няма проблем, когато е направено имат, така. Се вика морал, как се казва това? Има движение от 60-70-те години, да, което е било срещу катастрофа. Профите, опасните неща, да, които се случвали на пътя. Като... Да, имали са протестни движения, да, имали са, създали са обществена култура за велосипедите и след това е дошла тази инфраструктура. Ние искаме да сложим каруцата, да, пред коня. Да, обществена култура, не морала. Да, има такава култура, да, ние, добре, не сме за там. Добре, завършим. Избори в общината нови трябва ли да има? Трябва да има, като за общински съвет не знам дали ще има, за кмет по слухове чувам, че е много вероятно. ГЕРБ ще тръгнат да си връщат властта в София и във Варна, доколкото аз подочувам. Ще видим дали ще се случи. Добре. И
И пак няма да подкрепите кабинет ГЕРБ, ДПС? Естествено, че няма да подкрепим. Ние сме единствените, които реално се борим срещу тази система. И Възраждане иска нови избори. Естествено, винаги искаме нови избори. Но Европа си остава при вас, защото това е по-дълъг мандат и не, няма да има нови избори, така че правите групата. Европа правим групата и слагаме основите за промяната, която трябва да се случи в Европа. За съжаление, ще отнеме време, може би до края на десетилетието. Да започнем от някъде. Точно така. Да. Благодаря много за този разговор. Аз също. Деян Никол, Възраждане. Беновска пита.